Оборудвате къщата си, като боядисвате стените и таваните. Представете си да боядисвате цялата стая само за 20 минути. Нуждаете се от Easy Paint Max. Боядисването става много по-бързо, отколкото по обичайния начин. Няма нужда от лента за предпазване на пода или от найлони. Няма нужда от всичкото това оборудване, необходимо при традиционния начин на боядисване. О, не, на всичкото отгоре изпускате кофата с боя. Ама че бъркотия. С Easy Paint пестите време и усилия. Easy Paint Max. Бързата и лесна професионална система за боядисване, с която може да боядисате цялата си стена. Става толкова бързо и лесно, без дори да пада и капка боя на неточното място. С Easy Paint няма да губите време за подготовка и ще спестите време и пари. Един от фантастичните аксесуари, които ще получите заедно с вашия Easy Paint, е този чудесен ъгловалек за обкантване. Пестите време и усилия. Дебелината на слоя зависи от силата на натиска, така че може да сте готови само с едно нанасяне. Пести се много боя само с един компактен иновативен валяк, който не капе. Easy Paint Max. Бързата и лесна професионална система за боядисване, с която може да боядисате цялата си стена, таван или дори гаражната си врата само за няколко минути. Изсипете любимата си боя, затворете капака и нанесете перфектния слой. Боядисването става много по-бързо, отколкото по обичайния начин. Вижте внимателно как боядисваме с Easy Paint Max. Не е нужно да нанасяме 4 слоя, защото ще боядисаме основата само с едно нанасяне. И не се притеснявайте от капки или пръски. Един от фантастичните аксесуари, които ще получите заедно с вашия Easy Paint, е този чудесен ъгловалек за обкантване. Друг чудесен и спестяващ време аксесуар, който ще получите с вашия комплект Easy Paint, е тази ъглова шпатула за боядисване на труднодостъпните места. Използвайте дръжка от моб за бързо боядисване на целия таван с Easy Paint Max. Няма да губите време за подготовка и ще спестите време и пари. И се почиства лесно с изплакване с течаща вода. Благодарение на тази специална телевизионна оферта, Easy Paint е вече в България и може да го получите на достъпната цена от 59 лева. Но не сме приключили. Позвонете сега и ще получите и този супер прецизен валяк за обкантване, подарък и практичната ъглова шпатула за боядисване на труднодостъпните места. Сега ги получавате безплатно. Побързайте, офертата е до изчерпване на количествата. Позвонете сега на 02-437-3903 и поръчайте вашия комплект за професионално боядисване Easy Paint Max. Само за 59 лева. Страхотна сделка! Направете вашата бърза поръчка на telestar.bg. Не отлагайте пребоядисването на дома. Точното време е сега с Easy Paint Max. Лесно, бързо и изключително ефективно. Купете Easy Paint всеки ден и от нашите магазини в град София на булевард Христо Ботев 21 и на булевард Васил Левски 67 и в Мол Сердика на ниво минус 1. Град Пловдив на улица Христо Геданов 19. Вече и във Варна. Очакваме ви! Обсане на прах. Ама че досадно. Пръскаш и бършеш, местиш всичко и никога не успяваш да обереш целия прахоляк. Обикновените бърсалки само разнасят праха и създават голяма бъркотия. Те да можеше бърсането на прах у дома да става лесно. Вече е възможно с Instant Duster Pro. Instant Duster Pro е лесна за употреба и безкомпромисно ефективна безжична четка за почистване на прах. Лека и лесно преносима. Как може да не притежаваш такова нещо в дома си? Тайната на Instant Duster Pro е в хилядите специално разработени косъмчета, заредени със статично електричество. Вижте как привличат всяка прашинка. Статичното електричество всъщност привлича праха и мръсотията, подобно на магнит, и почиства праха безкомпромисно, бързо и лесно до последната прашинка. Независимо къде ще почистваш, включваш го и той ще свърши неприятната работа вместо теб. Изключително меките въртящи се косъмчета се провират и в най-тесните пространства и незабавно почистват повърхностите по-добре от всяка друга бърсалка за прах, която си ползвал. Виж как се провират и в най-трудно достъпните места. Ще свършат невероятна работа при почистването на штори, радиатори, сенници, рамки за снимки, дори и на растения. Изключително меките косъмчета на Instant Duster Pro следват формата на повърхностите, които почистваш отвън и отвътре. Вече ще бършеш прах без да местиш цялата къща, тъй като Instant Duster Pro достига до места, до които друга бърсалка не успява. Ще почистваш с лекота рафтовете с украшения, местата около ценните си вещи, дори рафтовете с книги.
винаги. След ползване само изплъкни главата под вода. Остави да изсъхне и можеш да чистиш с нея отново и отново. Никога повече няма и да си помислиш за обикновени бърсалки. Твоят Instant Duster Pro включва и сменяема ергономична мини приставка. Отново с електростатично заредени косъмчета, идеална за почистване на тесни пространства. С нея можеш да почистваш за нула време клавиатурата си или интериора на колата си. Но изненадите продължават. Твоят Instant Duster Pro има и удължител за почистване на трудно достъпните високи места, като например перки на вентилатори, високи лампи, над мебели и уреди, над прозорци и дори паяжените въглите на тавана. Бързо и лесно и резултатите са налице. Instant Duster Pro е иновативният начин да почистиш с лекота и да си спестиш пари. Instant Duster Pro. Почисти пръха от всяко кътчене дома си лесно и безкомпромисно с иновативната електрическа четка за прах Instant Duster Pro. Нова, невероятно лесна за употреба въртяща се безжична четка за прах, с която бързо и с лекота ще почистиш всяка прашинка в дома си. Сравняваме обикновена бърсалка и Instant Duster Pro. Обикновените четки само разпръскват пръха, докато Instant Duster Pro бързо и цялостно почиства пръха и мръсотията. Чистенето на шторите на прозорците отнема толкова много време. Трябва внимателно да почистиш всяка лентичка по-отделно. С Instant Duster Pro това става лесно. Дадохме нашият Instant Duster Pro на тези професионални хигиенистки, за да го пробват в ежедневната си работа. Нека да видим какво мислят за това революционно средство за почистване. Откакто използваме Instant Duster Pro, времето ни за почистване намаля наполовина. Така чистим повече къщи. Става по-бързо и по-лесно. Улеснява ни много. Всъщност с него е много по-безопасно. Стигнах чак до горната част на шкафа и вентилатора. Ако за чистене на штори или вентилатори ползвахме кърпи и препарати и отделяхме време за почистване на всяка штора по-отделно, трябваше да работим доста. Беше много неприятно да ползваме различни химикали и спрейове. С Instant Duster Pro всичко това се промени. На момичетата им бяха нужни около 2 часа за цялостното почистване на кухнята ми и за избърсването на всичкия прах от шкафовете. Налагаше им се да се качват на стълби и да ползват парцали, отнемаше доста време. Instant Duster Pro успяха да почистят за 15-20 минути, не можех да повярвам. Уредът ми изглеждаше толкова добър, че реших да го пробвам и сама. Престани сам да си създаваш проблеми. Никога повече не чисти дома си по старомодния труден начин. Направи го лесно, безкомпромисно и изключително бързо с твоя Instant Duster Pro. Позвани сега на 02-437-3903 и поръчай твоя Instant Duster Pro само за 59 лева. Получаваш целият професионален комплект за почистване, ергономичната безжична четка за безкомпромисно почистване на прах и голямата глава с специални косъмчета с електростатичен заряд. Сега напълно безплатно ще ти подарим и малката сменяема глава и удължителя. Проври се в тесните пространства. Почисти съвършенно добре. С цялостен комплект за професионално почистване на прах Instant Duster Pro. Побързай, количествата ни са ограничени. Не се бави, поръчай твоята Instant Duster Pro. Сега с малка ергономична глава подарък и удължител отново подарък. Само за 59 лева. Намери го и на telestar.bg. Очакваме те и в нашите магазини в София, Пловдив и Варна. Не всички виждат, че обувките ви стоят страхотно. Само ако знаеха, че мълчаливо страдате заради издутото болезнено кокълче на крака. Нуждаете се от баня Бъди, изключително тънък бандаж, който осигурява незабавно облегчение на болката в кокълчето, докато постепенно помага за коригиране на деформацията. За да продължите да изглеждате страхотно без да страдате, баня Бъди е толкова тънък и проветрив, че може да го носите с чорапи и с всякакви обувки. Независимо дали стоите на крак цял ден или излизате на елегантна вечеря, той е идеален за ходене, тичане и поддържане на активен начин на живот. Материята не задържа бактерии и миризми. На рентген се вижда, че болезнената подотина е причинена от разместване на коста и оголемяване на ставата. Преди да прибегнете към болезнена интервенция, опитайте Баня Бъди. Уникалният протектор за палеца и закрепващата каишка безболезнено и постепенно насочват крака към нормалното му положение. Другите продукти, предназначени за облегчаване на кокълчето на крака, са твърде големи за носене с обикновени обувки. Очевидно е, че само създават проблем. С тях няма да изглеждате привлекателно, но Баня Бъди е дебел само 0,4 мм и лесно ще го носите с любимите си обувки. Спрете да се мъчите с болезнените кокълчета. Замете си Баня Бъди днес. Баня Бъди ще бъде ваш днес на достъпната цена от само 39,90 лева.
предлага се два размера SM и XL и по ваш избор за ляв или десен крак. Но почакайте, позвонете сега и ще получите втория брой Banyan Buddy безплатно като подарък. Комплект от ляв и десен Banyan Buddy само за 39 лева и 90 стотинки. Позвонете сега или направете вашата бърза поръчка на telestar.bg. Решете проблема с болезнените кокълчета на краката по достъпен начин. С иновативния бандаж протектор Banyan Buddy. Комплект от ляв и десен Banyan Buddy само за 39 лева и 90 стотинки. Намерете ни в София на булевард Христо Ботев 21, булевард Василевски 67, Мол Сердика и Дамол. В Пловдив на улица Христо Геданов 19 и във Варна на булевард Цар Освободител 39. Побързайте! Очакваме ви със страхотна достъпна оферта. Сега имате възможността да поръчате втори комплект Banyan Buddy с 10 лева отстъпка. Втория комплект ще ви струва само 29 лева и 90 стотинки. Спестете 10 лева незабавно. Спрете да се мъчите с болезнените кокълчета. Вземете си Banyan Buddy днес. Очакваме ви!